Левски беше от онзи тип хора, дето един път срещнеш ли ги, запомняш ги завинаги. Особено държеше за другарите си. За тях бе готов, без да му мигне окото да се хвърли в огъня дори. Но най-остро реагираше, когато го обиждаха като българин. Гореше от желание и нетърпение да влезе във въздушен бой с противника. Наричат го първата българска жива торпила. Обречен на забрава от поколенията, съвременниците му го помнят като герой. Един едва 27 годишен български офицер. Декември 1943 София отново е атакувана от англо-американски изтребители, които бомбардират столицата на България като съюзник на Третия райх. Към града се насочват 150 бомбардировача Liberator и 100 изтребителя Lightning. В 12 без 10 по обед военно-въздушната отбрана на София е задействана. Във въздуха е поделението от изтребители, което трябва да защити столицата. Съотношението на силите е 1:20 в полза на атакуващия противник. Сред летците е и младият капитан Димитър Списаревски. Българското подразделение пресреща противниковите самолети на 30 км южно от София. В неравния бой 36 англо-американски бомбардировача успяват да пробият отбраната и да хвърлят своите бомби над столицата. Останалите правят опит да се групират около самолета водач и да подновят атаката. В този момент капитан Димитър Списаревски насочва своя Месершмит към водача на противниковото съединение и се забива в него. Двата самолета се сблъскват на 7000 метра височина. От противниковия Liberator с парашут успява да се спаси само един, останалите 9 души загиват. Загива и елитният български офицер капитан Димитър Списаревски. Двата самолета падат в планината над село Долни Пасарел. Нечуваният подвиг на българския летец предизвиква объркване сред противниковото съединение и самолетите се връщат обратно. София е спасена. Германски летци, докато се веселят, отправят язвителни думи, уронващи достоинството и името на българското офицерство и войска. Списаревски не могъл да понесе подобна обида, скача и започва да ги бие. Началника на военното училище успява да сложи край на боя, но като установил причините за случката, изправя пред този български офицер, като заявява, че би се гордял, ако разбере, че някой от неговите офицери така решително и твърдо защитава националната чест и достоинство на своя народ, както този млад българин.